Днес, уважаеми зрители, след като разгледахме едно от най-големите чудеса, бих казал даже най-голямото чудо на света, пирамидите в Египет, край Кайро, в Газа, Хеопсовата пирамида, се спряхме по-подробно и малко загатнахме и за Сфинкса. Днес ще ви запозная с едно друго огромно, древно чудо на света, а именно Петра, столицата, града на древния град на набатейците. Нека да видим първия слайд. Петра е древен град в днешна Йордания, столица на набатеите. Разположена е в естествено укрепена планинска долина Вади Муса, което означава долината на Моисей. На източния склон на Уадия Араба, така се казва планината. Петра се намира на кръстопът на древните маршрути към Газа, Бостр, Дамаск, Елат, Червено море, Персийския залив, Синайския полуостров, непознат за западния свят в продължение на хиляди години, розово-червения град, както се казва Петра по другия начин, някога процъфтявал като важна точка от древните търговски маршрути. Той е обграден от високи планини и е достъпен през тясно дефиле, а забележителните му изсечени от скалите сгради са запазени непокътнати. Виждате през какво дефиле се отива до Петра. След малко ще видим същността на град Петра. Имайте предвид, че в древността този проход е бил запушен, така да се каже, с буйна растителност. Въобще не е било толкова чист, не е бил толкова достъпен този проход. Имало е буйна растителност и благодарение на тази растителност Петър е останала тайна за цивилизования свят. Продължение на стотици, на хиляди години, както казах. В града има неидентифицирани праисторически останки. Но първите известни обитатели са били едомците, които са живели в Петра. Ето го, през този проход се минава. Върви се някъде около 30-40 минути. Забележете. Сега всичко това е изравнено. Тук виждате, но преди въобще не е бил такъв проход, а напротив, много трудно достъпен е бил. Обрасъл с растителност. Според Библията, едомците са били потомци на Исав, а препратките в Битие към мястото, наречено Села, почти сигурно се отнася за Петра, камък на гръцки. Едомците били победени от юдейския цар Амасия, който наредил, забележете, 10 000 пленници едомци да бъдат хвърлени някъде от скалите и на практика 10 000, той е погубил 10 000 пленници. Предполага се, че гробницата на братя на Моисей, Аарон, се намира някъде в скалите. Към 4 век преди нашата ера, Петра е вече населена от набатеите, арабско племе, което изсича много от фасадите на сградите в пясъчника и живее в отсечените в скалите пещери. Ето това е прохода, преди да се излезе на главния храм на Петра. Сега ще го видим. Ето го. Ето това нещо, уважаеми зрители, е известно в цял свят. Сега ще ви кажа няколко думи за тази съкровищница. Така се казва този храм. И това е било главната улица на набатеите. Мястото всъщност представлява една естествена крепост. Благодарение на мрежата от канали и тръбопроводи, каменни, които са били направени от набатеите, градът постоянно е бил снабдяван с изворна вода и е имало, и града е процъфтявал.
имало, в него са живяли около 20 000 души. Представете си. Петра се е превърнала в голям търговски център, а гръцките пътешественици разнасяли легенди за богатството и разкоша на Петра. Как е построен тази изключителна архитектурна ценност? Установява се, че тя е била започната да се изсича в монолитна скала, като тази, която виждате, отгоре надолу, забележете. Строителството, древните скулптори и архитекти са започнали да изсичат в камъка орнаментите отгоре надолу, като са стъпвали на скалата отдолу, която е предстояла да бъде изсечена за другите орнаменти под тези, които вече са били направени. И по този начин е направена Петра. Ето тук могат да се забележат, не от тук, разбира се, но ако човек се приближи, има пътека и може да се види, че всъщност древните работниците и тези, които са правили този храм, са идвали, са си прокарали проход през скалата, за да могат да започнат да работят. Предполага се, че са работили непрекъснато около 5000 души, забележете, ден и нощ, продължение на няколко години. Отпред сега има чужденци ежедневно от цял свят и, разбира се, амбулантните търговци са нападнали тази изключителна археологическа ценност и какво ли не продават джунджури. Разбира се, има камили с фотографии, които предоставят възможността срещу 10, 15, 20, 20 долара да се качиш на камила и да се снимаш с тази изключителна ценност. С опадъка на държавата на Птоломеите в края на II век преди нашата ера, държавата на Набатеите възвръща своята самостоятелност. Петра се превръща в началото на новата ера в голям елинистичен център. През 106 година римският управител на Сирия завладява държавата на Набатеите и я превръща в римска провинция, наречена Арабия. Петра обаче продължава да процъфтява като важен център в региона до около 300-та година от новата ера. Интересен факт за Петра е, че 7 век тя попада вече под властта на мюсюлманите и в последствие потъва в забрава. Ето един римски амфитеатър. От 7 век натам няма данни за живот в Петра. Потъва в забрава и изведнъж населението изчезва. Не се знае какво е станало с тези 10, 15, 20 хиляди души. Някои от тези ниши, които са в скалите издълбани, са служили за гробници, но други са били, ето вижте, други обаче са били домове на хора, древните набатейци. И те са обитавали със своите семейства, именно тези изсечени в скалата помещения.
Ето римските колонии. Включително има и един византийски храм, забележете. Преди мюсулманите, разбира се, в 7 век да след като мюсулманите, нали, след като се извършват кръстоносните походи и освобождават светите места, и включително и Петра, 1200 и някоя година, от мюсулманите. Ето, вижте, какви храмове са изсечени. Изключителна ценност. За цивилизования свят Петра става известна чак 1812 година, когато един изследовател, наречен Йохан Людвиг Бурхард, отива в тази местност. Повтарям, този проход е бил изключително забулен в буйна растителност и никой, освен местното население, не е знаел как да се промъкне през този проход. Това са едни огромни скали с много интересен червеникъв цвят. И постепенно той започва проучвания и няколко души от местното население го опътват и 1812 година той открива именно това, което виждате. И Ахва, когато вижда тази съкровищница, този дворец, което всъщност е било и най-важният архитектурен паметник на Петра. Така че на практика едва 1812 година Петра става известна за цивилизования свят. Тайната на съхранението на града се крие в неговата недостъпност. И до днес до там се стига пеша или с кон, само по този начин. Археолозите са събрали множествено факти от миналото му и са опровергали предположението от 19 век, че Петра е бил само некропол. Там са живели много хора, както казах, някъде около 15-20 хиляди души. Сега той е достъпен за туристите, този град, древен град, каменен град, и действително мога да кажа, че е едно от най-впечатляващите места, които аз съм посетил. Наистина си заслужава всеки един от вас, ако има възможност, един ден да отиде и да го посети. С това завършваме днешната рубрика.